Йорданка Фандъкова посети новоизграждащото се депо за метрото, където пристигна влакът. Ние всъщност се намираме и в един обект, който е изключително важен за метрото. Това е новото депо. Виждате, че голяма част от дейностите тук са изпълнени. Над 75% е изпълнението на новото депо. Общо на първия етап от 8-те километра и първите 8 метростанции на третата линия на метрото, изпълнението е около 70%, като над 3 км от тунелите вече са прокопани от тунелопробивната машина. В момента тя се намира на метростанцията на НДК. Предстои утре, може би, на 12-ти потеглила, на 12-ти беше по график, да потегли към следващата станция на булевард Патриарх Евтимий. Фандъкова съобщи, че на 16 юли се очаква да пристигне втория, а на 3 август третият влак. Третата отсечка от метрото се очаква да превозва около 130 000 пътници дневно. Есента на 2019 година ще бъде пуснат първият етап от 8 км и 8 метростанции. Вторият етап от 4 км до околовръстния път на Горна баня ще бъде готов през 2020 година.